А Minecraft Movie трейлър отново, поредния, не им стигна първия, не стигна ужаса от първия, че направиха втори. Няма ли дори няма 4К, бахти простия трейлър. I am Steve. Mineshaft. Absolutely not children allowed. Какво виждаме? Чаве. Добре. As a child, I yearned for the mines. А това е малкият Стив, който отива да копка. But something always got in the way. Minecraft Villager. Крафтнахме си лого. But the call of the mines was too strong. So one day... Добре, бе. Значи пак ще го кажа. Нямаше ли... Защо трябва тоя, бе? Какъв е тоя, бе? Как то ще е Стив, бе, братко мой, бе? Абе, това е игра за 7 годишни. Това е ужас! Хорър филм! То ще го сънувам утре, сигурно. Пак, отново. Джак Блек за Стив. Най-големият наркоман и пияница в Холивуд. Давай. Колко паеш, бе? А това е Ерън Кирка. Остане. A wonderland where anything you can imagine is possible. Yeah. As long as what you imagine can be built out of blocks. Got a boy? Where are we? Ти къв си, бе? О, не беше ли Аквамен, бе? Какво му се случи, бе? Ето. Прекомерното скролване в TikTok води до... Да скролвате в TikTok, я? Искате в TikTok и да скролвате. Ето. Поредното доказателство. Преди, след дълго скролване в TikTok. Ай, скролвайте сега да видя. Garrett the Garbage Man Garrison. Gamer of the Year 1989. Whatever. I barely think about it. Welcome to the overworld. Я, бе, това започна като някакво мане. Слушай. Welcome to the Welcome to the overworld. Това е като песен от Светелина Янева. Welcome to the overworld. Anything you can dream about here? Оран. Браво, браво! You can make. Chicken cooker. This place makes no sense. Don't I know it? О, не. There are dark forces who under... Какво правят гастове в Overworld? Рескаме. Тие са изкопирали пакта сезон 16. destroy this world. If we want to stop them, we're gonna need to create something amazing. Let's go to the stash. This is our decision. Nothing we can do. We've got the vision. Какво става, бе? Я чакай малко. 2 железа и пръчка. Аз искам искрен въпрос да питам. Това е истински филм, ле? Това ще го направя аз по-добре с Paint, бе. Какво е това, бе? Това прилича на 2013-та Minecraft песните, дето се правиха. Скочи без елитра, видя ли го? Бах ти простия. А преди... имаше елитра. Има елитра. Съжалявам, много си умен и хубав, ама не си. An ender pearl. Teleport you to wherever you throw it. Yeah, right. Как това ще... Може... And that was the only one I had. No biggie. Oh yeah, there's one more thing you need to know. Great. Now it's dark.
Did that feel quick to anyone else? О, не.